Срещаше принцеси. Снегът пречистили всичко и вятъра променили нещо навън, а вътре валили. Разбрах, че обикалял си на шир и на длъж и си видял и хора най-различни. Видяли тези цветните души, тези, дето запазиха детето в себе си и му дадоха да твори. Това вече е друго нещо. Принцеси има много в този свят, но някак си отидоха на вятъра. Сега е всичко маскарад. Ти обичаш ли театъра? Поне харесваш този бял сняг, защото минало и грешки. И може би приличам на глупак, и може би ще ме гледа с насмешка. Рядко виждах светлите души, то черни срещат като цяло. Странно е това, което го реши, че аз съм него от новото начало, че аз съм като песен нова или заучен някой рефрен. За тебе може да съм противоотрова, но дали ти ще си отровата за мен? Обичам много театъра и този свят, в който съм само наблюдател. И киното обичам, но там искам да съм режисьор на моите сценарии написани. Снегът пречиства въздуха и грешките човешки. Не съм такава аз да слагам етикети на приятели поети. А пък повече от светлите видях, някак си ги палех и ги виждах цветни. Ти различен си поет, който не се страхува да рови там, където другите не смеят. И разниваш с лекота, не съм отрова, но паля и горя, така че костюма си упорно облечи, за да не се опариш ти. Това беше цялата програма. Сега всички може да се насладите на капване. Айде ще кажа още едно, където не искате. Що е малко по-различно, но не ви отекчи, защото сигурно 7-8 куплета. Далече ни изглежда този свят, как прадядото копаеше на нивата и легнал под дървото тъй на хлад, дори не го жареше копривата. Далече ни изглежда този свят, как хората събираха се на Майдана. Всеки бе душевно тъй богат, а момиче и момче един на друг пристане. Далече ни изглежда този свят, как чисто цето с трабанта се чувстваше съвсем рехат и от фабриката крадеше на авант. Далече ни изглежда този свят, когато лега Гица магазинерката ни чупеше от топъл хляб и ние го ръпахме по пейки. Мина време и явиха се промените. Жадувахме промяната и ние. Скачахме, а не скачаха червените. Но свят опитахме се да открием. Дойдоха тънки цветна телевизия, безжични телефони и компютър. Както Тракия, така и Мизия завладяха и безмозъчните мутри. Дойде и миг на безспорна технология. И аз харесвам безспорните неща. Това е стих с ретро антология, но с наближаването на нощта се чути защо подадохме се като в робство. Потъпквайки дори националните си празници. Казано така най-общо, превърнахме се в дезертьори и продажници. Не търся миналото, то си е заминало. Животът ни донесе много бръчки, но каза някой, съединението прави силата и не може да щупи снопа с пръчки. Иван Иванов е един от поетите ни, които има страхотно чувство за хумор. Той е от първите, които започнаха да работят с нас. Включи се в първата ни коледна магия и там има написани няколко за политиците, за дядо Коледа, просто уникални. Ако някой от публиката има желание нещо да каже, може да заповяда, микрофона е свободен. Иначе програмата ни беше това. Можете да хапвате, пивате, да се разговаряте и така. Благодаря на всички ви!